И здравейте хора! Днес ще правим видео с моите приятели пак на Спектър. И нека да започваме. След малко ще отида в Discord да добавя още един приятел. И да. 076 297. Няма Strong Flashlight. Имаш ли пари за Strong Flashlight? Добре, дай реди. Какво? И... Давай. Реди. Сега не се ходи важното, че има две. Bro, how it was carrying two plates. This game is broken. Two plates. Penaldo no distra. Айде. Strong Flashlight за мен си. Аз ще го търся с термометър, с това. Аз ще го търся с... Аз ще го търся на горния етаж с термометъра. Не, то аз не го търся по фризинг. Тук е 10 градуса. Това колко ли? Не, това е просто бъгнало. То спря светлините. При теб ли е? Какво? Да. Тафо. Швенер. Така. Аз на горния етаж го търся, ама намерям нищо. Минус 4. Последната стая. В тази стая тук. Аз сядам в автобуса за още нещата и стой тук. Няма подгони, спокойно. Спирит бокса. Не мога, няма с какво. Време, ела по-бързо, че ще умра, вече почва да вдигна активност. Писа на книгата! EMF няма. Спавна се! Арева, по-бързо!
къщата ли си? Фризинг, да. Буш. Чука. Няма фингърпринтове. Тук е някъде орбове. Орбо ли беше? Не, това не е орб. Чай. Трябва да е или... Пак чука. Има две. Колко? 3. Аз тук си гледам за орбо и не виждам нищо. Чай ми малко. Значи... няма как да е EMF. Орбо е. Юрей. Че ли мисии сме изпълнили? Да, не, кокала. Ще търсим ли кокала? Брат, виж на колко много саните сме. Ще видим ли за кокала? Не, това е кокал. Брат, лагва ти, какво каза? Не, кокал е. Ама ще го търсим ли? Поне пие една саница, защото вече мога да хънтва. Не на горния етаж, така ли? На долния етаж. На долния етаж ли това за орбовете? Кокала. Айде, почваме да търсим. Давай. Оле, това как ма стресна. Ако подгони се крием в близката стая, която намерим. Не, тук. Дай я вляво. Евент. Значи не е в тази стая. Сигурно сте в тая. Търси зад вратите, защото мога да се скрива и зад вратите. Оу! Чуй го! Засмя се! Добре, аз слизам на горния етаж, го търси този скокал. Колко EMF? На то някак. Кокал е.
спря да хънтва. Какво? Говори хубаво, не мога да разбера нищо. Той май не се спава там ли? Не знам, ти къде се скри? Аха. Добре, супер. Буквално някакво аз тъкво излизам от къщата, там излизам от къщата на онзи вход, че нямам доверие да загуба да намеря кокала и някакво голям да хънтва. Аре. Това се казва Ашли. Look at me. Тома. Спирит бокс ли е имал? Мен ма дисконектна. Шест, пет, осем. 658. Седем, 4. 6, 5, 8, 7, 4. Малко забравих. Хора, малко забравих. Чай си ядно нещата. Не мога си ядна кръста, what the fuck? No. Добре. Аре. И на косо на... Почна много ясно как. После като се върна ще взема още неща. И веднага отивам да спидрано на втория етаж. Минус 5 на горния етаж. На горния етаж първата стая, която е отворена. Отивам да взема още неща.
Да, точно тая е. Така, фризи и температури. Орбовете, кръста и... Тоест нямам неща. Ела ти в буса да вземеш още неща. Има глоустикове. Орбо. Тръгнах си да взема още неща. Например, като глоустик, защото не искам да слизам додолу да взема да впусна тока. EMF 5, Writing, EMF Writing или Spirit Box. Кокъл, Event и мръсна вода. Взех и двата глоустика, така че не се връщай. Орбове има. Така, осветена стая. Мръдни от EMF, защото... така. Добре. Да гледам. Чай, че малко сложих книгата на грешно място. Добре, аз отивам да намеря мръсна вода. Ти тук прави нещата. Засмя ми се отново. Пу! Чай, че изтръпнах. Мръсна вода, къде си? Остана само да намерим кока-кола. Гони! Добре. Ти в неговата стая ли беше? Кокала. В неговата стая ли беше? Аз бях в другия кенеф, там където беше миналия път духа. Чакаме на EMF или да пише. Според мен май ще е EMF, защото доста време не е писал. Пет! Тичай! Да, аз това видях. Да, и мръсната вода намерих. Докато хънтваше. Да, кокала и мръсната вода, между другото, бяха в една стая. Айде. Идеално. Не, верно, докато хъпваше, чух да се сипва вода и аз отидах да намерих мръсната вода и когато спря да хънтва, видях, че когато съм затворил вратата, не съм видял кокала беше зад вратата. Мога да видиш на видеото ми. Така, $86.
Аре, кода е 896 896 820. Добави си нещата. Купил си Strong Flashlight. Давай, реди. Давай, реди. Давай, реди. Два МФ-а, добре. Аз тогава ще взема книгата. Аз така ще го търся си МФ-а на втория етаж. Влезе ли в къщата? Да. Спря тока. Пак ми се засмя! Ай, стига, бе! На горен етаж съм. Аз намерих пък... Аз па намерих мръсна вода. Тук ли си, духче? Ти къде си? Аха. Що? Значи е спалнал. Между другото, отгоре ми се засмя. Спомняли сме до множество мисии. Взели кръста? Добре. Да, тук е 4 градуса, 1 градус. Не, няма фризинг. Стига ми звъни, бе, Сашко. Не.
Чай да звънна на Криш, защото тук няма да спре да звъни. Окала, ще ти затворя за да звънна от това от групата, аре чао. Ало. Правя видео в момента, нали знаеш? Чай, че не го чувам това. Чай, че без да си дропнах фенера. Аре бе! Сега пак ли не мога да влезеш в разговора 1 час? Ще говоря, ако Калян тук влезе в разговора. Което означава никога. Аре бе! Ще напиша в чата, по-добре да умра, отколкото... Айде, гони. Защо се къриш при мене, бе? Не, с Калян съм. Колко? 5. Гледай го, калата си тръгва. Намери MF5 и си тръгна. Не, и Spiritbox. Writing, фингърпринтове. Writing или орбове. Влез къщата! Да. Ще го правя. Аре. Ама аз говоря на Калян да се събуди. Къде стига маризвай. Ало. Джойна ли то? Да, Джойна, добре. Кала! Защо като намери МВ в петицата си тръгна веднага като жена? Трябва да е или райтинг или орбове. Влизай. Айде! Айде! То е спрял тока, забравих. Добре, брат, аз орбове не виждам. Орбове! Джин. От 30 минути. Айде. Аре, Крис, джойнай! Шест, 7, 3. Осем, 9, 6. Четири, 4, 2.
Мила каки... Крис! Но той Крис само на Хеднес говори. Крис, добави си нещата. Какво? Кога си умрял, бе? Ей, мъртвец, кога си умрял? Няма да имаш Strong Flashlight тогава. Ти трябваше да вземеш Spirit Box, двамата. Вие трябваше да вземете Spirit Box. И двамата да говорите, аз тук да си чувам с орбовете. Така, значи гост евент и MF Reader. Ай, давай. My life, he has no money. Калата тук си остава. Ние с Крис пушваме да трайхардим вътре. Калата влезна току-що. Аз почвам да търся за мръсна вода и кокао. Раздавам се направо. Обаче сега ще спре светлините. Не ги спира, what the fuck? Къде? Living room-а? В Gaming room. Поста. 1 градус. Не, брат, няма много активност, просто дваните и МФ-а тук са по-шумни от криската. А защо оставяте книгата на рандом място? Чайте малко. Ей така. Добре, аз стигам за още неща. Няма фризинг. Не, Кален тук са базика. Гледай, ето виж. О, това кокал е. Не, това просто другия МФ, който е... Орбове? Орбове. Фингърпринтове и орбове. И фингърпринтове. Да, за тебе съм. Аз стигам тук да видя за мръсната вода. Ако се спалня, аз съм мъртъв. Няма. Даже го мислих каква е тази метала, той е било кръст. Такова, EMF. Айде, Гоше. Почвай да хън. Как ще е реверант? Чакай. Трябва да има... Трябва да е или Spirit Box. Питайте на Spirit Box-а, Ако се таковаме, се крием и тука.
Чакай малко. Да, знам, че има Spirit Box. Каза не я, Ю. Полтергейст. Ами, фингърпринтове? Фингърпринтове, орбове и спиритбокс. Да, Християн не си сложи един път на очите. Натискайте тамера, ако изтече. Айде, тръгваме! What? Нема пусна! Стига, бе! Ерора ми. Не! Заради това получих $45. Стига, бе. What? Добре. Кода е 024 024-116. Едно 6. Не. Реди. Еми да. Да. Реди. Добави го, пише ми 2 от 2. Да, добави го. Не, добави си го, пише ми 2 от 2. Ето. Калата взима другия. Не съм аз имам термометър и кръст. Не, глостика! Ало! Ама той ето, защото той каза, че си купи. Охо! Билярда! Минус 5! Ето, спална се. Давай. Някъде тук дъхна ми. Давай. Крис говори, първите му думи или са хедлес, или са банши. Имаш ли банши? Като го вървиш надолу. Ами аз съм в буса да взема спирит бокса и глоустика Кален е вътре в къщата с тебе, май. Това е за орбовете за игри. Фингърпринтове, окей. Фингърпринтове. Къде сте? Аха. Добре, слагам глоустика. Спирит бокс? Спирит бокс ли имаше, бе? Да, фингърпринтове. Банши има шанс. Крис има шанс пак за банши. Turn around. Spirit box. Какво е спирит бокс?
Не бягайте! Уендиго! Ама не! Мръсна вода, аре бе! Ми да, добре. Дай там. Аре, натам, не! В кухнята! Ама на кухнята! Не, дей. Мръсната вода! Ого. V18 076 V1 076 V18 076 Между другото, видеото ще ми стане 1 час. Имам. Но. Минус 4! Стойте тука! Дропвай го! Ама, включи го, бе! Ама, включите го! А, така. Къде? Ама, той няма смисъл! Аз имам за още неща. Не знам. Значи, фризинг и MF5. Банши има шанс пак. Райтинг няма как. Фингърпринтове и Ау. Не. Так.
Така, изим глостика. Айде. Спирит бокса някой, за какво го взехме? Фингърпринтове, не, значи не е банши. Кело ли? Не. Какво е? Трябва само да намерим мръсна вода. Опир. Колко са ти е? Да, имаме кръст, дай, влизай, бързо хора, имаме кръст. Крис, отиди в кухнята. Крис, отиди в кухнята. Ела в кухнята. Аре, влизайте във вана! Баня буквално е. Това ще ни бъде последния рунд. Аре де! И чао хора, това беше за клипа и надявам се да ви е харесал.